Здравейте, объркани българи! Здравейте, хора с изпилени русофилски мозъци! Аз съм бати ви Колю и сега да си поговорим. Първо, никога, запомнете го това нещо за винаги и си го набийте в прости кратуни, никога Русия не може да победи Украйна. Никога. Първо. Вие го запомнете много добре. Каквито и измамни ютубъри да ви приказват, да ви пилят мозъците, че Русия е голяма страшна държава, това нещо не може да се случи. Никога Русия не може да победи Украйна. Запомнете го от мен. Русия е сдухана, пършава, гнусна, долна, дупка, пълна с бушмени, изостанали в развитието си, изостанали в цивилизационното си развитие примати. Това е Русия. И в момента на руско-украинския фронт се бият севернокорейци и иранци и всякаква там такава подобна папърч и гмеч. Там руснаци не се бият. Те първо са страхливи, второ нямат достатъчно оръжие и трето са някакви примати, които освен да се напият, да оберат някой или да я засилят някой, друго не могат да свършат. Да ви кажа аз, бати ви Колю китаец. Сега си пътувам насам-натам из новата ми родина Франция. Новата ми родина Франция. А ви в България седите пред мониторите и на вас ви пилят мозъците всякакви русофилски измекяри, които са платени от руското посолство и от КГБ. Защото руското посолство и КГБ могат да правят само интриги, да плащат на най-различни измекяри и предатели, които да ви зомбират. Ето го тоя, вижте го тоя умрелия гъс, пършевия, Карповски. Той е миризливец, той не ходи да са къпи, скъпи са отечественици. Бахлив, капут и педерас Карповски постоянно ви дудни и ви накларя към руската гмеч. Той е с купени абонати и с платени гледания, скъпи са отечественици. Вижте го и оня другия смахнатия капут Киро Брейка, какъв е умрял къс, прилича на червей, между турка на един шамар и ще дигне 160 от място. Аз ви го казвам, аз Колю китаеца. Ако му набутам един е до там. Е такъв. Вижте и другия, подлезурко, Цанов, битата курва Цанов, който е първи духач и солташак на ебания педерас и продажник Волен Сидеров. Вижте и тия мърши, които ви откраднаха живота и ви убиха бъдещето. И продължават да ви зомбират. Продължават. Големите патриоти, големите приказки, големите говна.
Това са най-големите гнусни съсли, страхливи помияри в YouTube и Facebook пространството и в целия интернет. Той ви го казвам аз, Колю Китаеца. Защото вие сте малки, вие не разбирате нещата. Който и да ви са пъните, да ви са перчите, да ви пишете глупости, вие сте се родили вчера. Освен тия закоровените комунисти, които са лапали на ваш гръб, са ваюркали към държавни балканчета и са ви убивали живота и са вкарвали по затвора и по отслагери. Другите, които сте младото поколение, сте зомбирани от тия гнусните комунисти, русофили и педеруги. Те са педераси, защото най-много педераси има в Руската федерация. Той го запомнете от мене. Те сега вижте колко са хитри. На Путин политиката каква е? И палника Путин. Запада били джендари, Запада бил лош. А какво е Русия? Русия е пълно с педераси. В Русия има най-много педераси от глава на населението в целия свят. Педерас до педерас в Русия е пълно с педераси. Първо. Второ. Това економика има Русия, бе. Шматки. Това економика има Русия. Словения и Словакия имат по-голяма економика, повече брутен вътрешен продукт, колкото Русия, бе. Ало. Словения и Словакия, тия малки държавички, имат повече промишленост, повече економика и повече външен продукт и хората живеят 10 пъти по-добре, отколкото в ибаната Русия. В Русия има 2 ибани града. Москва и бившия Ленинград, Санкт-Петербург. И край. И това. Всичко друго е под вода. Всички други са умрели на кучи, на мърша. Туалетите им са на двора, вода нямат. Даже има села, където на 2 квартала, 3 квартала има една туалетна. Такива мизерници, такива гнусни мизерници, вие им симпатизирате. Скапаете руски педераси. Вижте какви са мръсни, какви са миризливи, какви са грозни, какви са свине. Руски свине. Аре бе! Къде се скрихте? Войводи, българи, поборници, дава ева от шматките просто. Нали сте големи мъже, хайдути? Давай, скачайте, айде, опровергайте ме. Пишете ви нещо, че не съм прав. Аре бе, капути! Вие не можете да си извадите газа, не можете да си извадите главите от газа, бе. Вие сте вечно пияни, другирани, пускате си децата да стават просудки наркомани. Вие сте много жалка картинка. Аз ви го казвам. Аз, Колю Китаец. Всички до един. Няма изключение. Няма. Има тук-там нормално мислещи хора, но те са много малко. Такива като мене, които са се осъзнали, са умели много отдавна от тая прогнила дупка Балхария. Пълна с балхи, кърлежи, въшки и тъпи гъзо. Това е реалността. Тапаци. Сега пати ви Колю отида да се забавля. Защото живея на Запад, защото имам пари, защото съм тарикат и защото ви обяснявам нещата, какви са истинските. Променил съм си YouTube каналите, за да не могат гнусните русофили, гадовите, скапани, да достигнат до тях. Сменил съм конфигурацията, понеже разбирам малко от
хакерство, от интернет. Имаме такива приятели. И колкото и да ме докладвате, ще вземете етос. Големия уй на бати ви Колю. Това е. Що сте помияри? Мръсите, като сте помияри. Това е реалността. Няма какво да ме лъжа. Аз ви казвам истината. Истината трябва да се премълчава. Не трябва да се крие. Трябва да се казва такава, каквато е. Това ще окача после в един от моите YouTube канали. Да знаете кое е моето мнение за вас, гнусите русофили. Аз се обръщам най-вече към гнусите грози, горелясали, умрели русофили, съветски помияри, комунически говна. Ето, аз се обръщам към тях и съм готов да се сбия с всеки педерас комунически, да веба майката пършава, продажна, насрана педераска. Ето, аз го казвам, Колю китаец. Какъв е проблем? Маршляци, ще веба майката и ще ви разкъсам гърлата и мърши! Педераси! Нали са много отворени, бе? Айде скачайте, айде. Давайте срещи някъде. Един педеруга там писал някакви коментари да ме заплашва там, да се прави на мъж и ми пише, дай ми адрес, педеругата и пише, дай ми адрес, ще дойда да се бием. Дадох му адрес, чакам колко стана вече. Една седмица, педеругата го няма. Вие такива ли сте всичките, бе? Капути? Да ви еба майката, скапана да ви еба. Умряла. Сега за Коледа ви пожелавам, слушайте, какви празници, тези празници, какви пожелания ще ви отправя и ги запомнете, си ги запишете. За Коледа ви пожелавам близките 4 години напред, поне вие сте русофилски свине мръсни, ви пожелавам Костадинов Копейка да ви стане президент. Аз ви го пожелавам, защото си сте помияри. На вас такъв ви трябва. Такава топлийка, която да ва прави тиви щастливи, да ва гърчи и да ва държи гладно. И да краде за себе си, собствения си къс. Това ви го пожелавам от все сърце. Копейка да ви стане президент. Министър-председател на България да стане Плешивата Златка. Он е паршевяк. Златалов, неграмотния гъс от Русе да стане министър-председател на България. Той ви го пожелавам от все сърце. Министър на културата да ви стане Киро Брейка. Пожелавам ви го от все сърце. Министъра на културата да е Киро Брейка. Там ще сте много доволни и много добре. Сега да ви кажа, министъра на вътрешните работи ви пожелавам да е Милен Психото. Мърши! Тогава как ще се нагласите? Това искат да се случи, да ви го наръгате такъв голям, да изпищите, накрая да ставите Руско-Съветска република и да вайбат през гърба, да ви го напукат до ушите, помияри мръсни. Да е вашата майка умряла. Пишете ми коментари, че нещо не го виждам. Да е плашоците ви прости. Вие не разбирате ли, че тъс България с тези русофили е умряла много отдавна. Тя е умряла още от 1944 година. Вие го запомнете от мен. И е превърната в трудов лагер на Съветския съюз. И тия ебаните заводи и предприятия, които са били там, най-отровните,
най-отровните света са били изсипани в България да се гърчат и да работят тъпите комунисти и цървули, народа, който е нямал изход, защото границата е опасна възбудлива тел и който реши да я доближи, се стреляше на месо. Аз съм свидетел, аз съм жив и съм ги виждал тези работи. Шматки избиваха като мухи. Като мухи ме избиваха мръсти комунисти. Да, а сега техните копеленца са на власт. Техните копеленца в момента ви ръководят и вършимат през гащите. Ясно ли ви? Тапанари, онай ден, вчера ли кога беше, Европейския съюз направил великата грандиозна грешка да отпусне на България 1 милиард евро. 1 милиард за енергетика, за преминаване на зелена енергетика, смисъл да спрат тия въглищни централи, Марици, 1, 2, 3 там, като са и пани Марици, и да минат на друг вариант тако отопление, електричество и така нататък. Ама знаете ли къде ще е тези пари 1 милиард? Шматки, да ви кажа предварително. В джобовете на 5 човека. В джобовете на 5 човека. А до вас тапаци няма да стигне нищо. Абсолютно нищо. Защото сте умрели бити къзори. И така ще се останете. Мама ви тъпа да е па. Това видео ще го кача на Кан Колю Китаеца. Там да слушате кой е прикаран голата истина, да мастурбирате, защото ви сте тъпи чекиджи, умрели и са възбуждате някой, като ви говори истината. Вие сте умрели кучета, пахливи от Балахария. Казах ви 100 пъти. Махайте се от тази дупка. Махайте се от тази дупка. Махайте се. Казах ли ви го? Мърши, казах ли ви го? Мамито ви мръсна да еба. Стоите ли там? Сега ще го видите дебел. От януари месец нататък ще го видите на 2 ката. Ще видите цените къде ще отидат. От януари месец нататък всичко става по 5. До февруари хляба вече е 10 лева. Нафтата ще е 5 лева литъра. И месо, такива сирена и кашкавали, просто ги забравете. Трябва ще едете сух хляб, защото вие туди да служавате. Защото сте прости русофилски тапаци. Защото си мислите, че като дойде другаря Путин и ще цъфте и ще завържите. Ама знаете ли кой ще дойде? Да ви кажа ли аз кой ще дойде? Предварително. Ще дойдат севернокорейците, иранците, уния всичките аборигени и такива, как бяха те, че ги забравих, бушмени от бившите съветски републики и ще ви скъсат от ибане, кражби, изнасилване, грабежи и който си пожелаете там. Ще избиват децата и пред вас ще ги засъват пред вас, тапаци. Вие знаете ли това нещо? Зато и че слушате, вече сте се омотали и са ви изпилили мозъците, зато и че слушате пършевия гнусен помяр миризлив Карповски, зато и че слушате кривата глава оня Киро Брейка и оня хитрия Мангасар Цанов. Слушайте ги, слушайте, гледайте ги и до там ще я докарате. Ама как вас зомбира, чак са кефи, честно.
как ви го набутат на два КТЕ. Русия, комунизъм, социализъм. Да, бе, в майката и помияри просто. Направили сте там едни страници, помияри гнусни. Сте събрали само бити пидераси и проститутки. И са кефти един на друг. А де факто са толкова жалки, ама толкова спортивни и толкова тъпи, че знаете на идея какво се случва въобще по света. Да. Няма и да имате на идея. Защото сте забити, задръстени гъзови. Вие знаете ли въобще каква е историята на България? Сега да ме отворя аз. Малко. Бай, Колю питаят да ме отвори. За с история на България. Да ме отворя ли, бе? Шматки. Първо, в България, когато е била в Османската империя, слушайте ме сега добре, България, когато е била в очертанията на Османската империя, българите не са били роби никога. Първо, не е имало турско робство, с което това плашат, етнически мир, лай, кучка, глупост. Турско робство нямало никога в пределите на Османската империя спрямо българите. Аз ви го казвам това нещо, защото аз съм чел западна история, ходил съм, ровил съм, показвал съм ги, ама вие като са забили газа, главите в газа на брейка на Карбовски, как да видите? Как да видите? То за да видите нещо трябва да ви се отклони вниманието. А вашето внимание е в газа на Кюро Брейка, Цанов и Оля Паршеряк Карбовски. Първо, Османската империя, когато е идвала към Европа, България е стала съюзът на Османската империя без никакви кръвопролития, без никакви боеве, без никакви борби. България се е вляла в Османската империя. Шматки! Ясно ли ви? И никога в Османската империя не е имало българи роби. Никога. Разбрахте ли ба? И затова в Османската империя най-много чурбаджии са били българи. Най-много чурбаджии. Имало и български съдии българи. Затова султана на Османската империя разрешава на българите да имат собствена църква, да имат собствено училище, да имат собствени традиции, да имат собствени неща и въобще се им позволявали всичко, а на обикновения народ са наложили някакъв малък там, десятък, който е бил за абсолютно всичките, дори и за мюсюлманите в Османската империя. Знаете ли това нещо? Обаче как да го знаете, като Съветския съюз е откраднал историята? Как да го знаете? Съветския съюз след 1944 година ви краде историята, вие как да го знаете? Вие не можете да го знаете. Няма как да го знаете. Разбрахте ли ме? Защото сте забити гъзови. И всички тия, дето романи на Иван Вазов, на такива, на поеми, на Христо Ботев, имало е българи, които са писали много хубави неща, но те са модифицирани, изкривени и пренаписани от комунистически партийни съсли по време на социализма и са представени така, че да обърнат погледа, да направят Османската империя и Турция най-лошото нещо, да възхвалят руските помияри, които са, между другото ще ви кажа, че те на сила са нападнали България, те на сила са нападнали Османската империя. В смисъл, те не са освободили българите.
те са отишли да завземат Дарданелите и Босфора. Това е реалната истина. Няма такива освобождения, няма такива 5 лева. Какви глупости ва учат, не знам. Истинската история е съвсем друго място. Турско робство нямало никога и никъде. Да ви кажа аз. Имало една голяма силна османска империя, където хората са били равнопоставени и за това 50% от българите са приели исляма. Вижте ги всички ти помаци, така се правят на турци, които изповядат исляма и които са с арабски имена. Те са с чисти български корени, защото сами техните дядовци са приели исляма, сами техните дядовци са сложили арабски имена. Защото никога, никъде в нито една империя на сила не се е случило нищо. И това османлиите и самия султан го знаел, и султаните са го знаели и никъде не е имало такива безчинства, където ви се пресъздават във филми на руски микерета, на руско-съветски микерета и ви показват колко страшно е било по време на Османската империя, какви избивания е имало, какви. Между другото ще ви кажа, че тези избивания и тези нападения, които са не от редовна турска армия, не от редовна османска армия, съм по-точен, а са правени от Баши Бозук, който е платен от Русия, за да такива групи Баши Бозуци, за да влязат в определени села, да ги палят, да убиват хора, за да може да се оправдае похода на руската имперска кочина срещу Османската империя и да бъде превзета Османската империя, защото уж много ги боляло за някакъв християнски народ. Той са пълни глупости. Вие виждате колко години по-късно, 10 години по-късно, че тя самата Русия е ислямска държава. Самата Русия е ислямска държава. Вижте Путин, вижте му приятелите, вижте Кадиров, вижте как хора да се прегръща и да се натиска с арабските шейхове и да я прави свирки. Това са Путин и Руската федерация са ислямска държава. Тапанари! Нали те подкрепят Хамас? Нали те дават оръжие на Хамас? Нали те карат Хамас да скача върху Израел и да убива евреи? Шматки! Ама вие то няма как да го разберете. Вие сте прости, вие сте се вглъбили в Гюробрейка, в Карбовски, в Цанов и за вас друга гледна точка не съществува. И като се появи някой, който да ви обясни нещата, са точно и вие скачате. Почете да ме плюете. Мене, дето не съм ви взел 1 лев. А ония мърши ма крадат нон-стоп. Нон-стоп въдерат като георгиовски агнета. 6 евро на месец. 6 евро на месец, 6 евро на месец. Лъжи, измами, пратете пари в Петря, в Револют, на майка си газа, в някакви фалшиви банкови сметки и ви пращате там. Пращайте, като сте тапаци, пращайте. Финала знаете ли къв ще бъде? Сега ще ви кажа финала къв ще. Защото сте тъпи, финала ще е следния. Стои мислени, защото то ще има Трета световна война и на финала България ще бъде разделена на 4 части. 2 от тях ще минат към Руската ебана федерация. Това е сигурно срещу България и това. И морето, и половината от Черноморието. Другата половина ще минат към това, към Турция. Ще има части, които ще бъдат подарени отново на Сърбия и части, които ще бъдат подарени на Гърция. Разбрахте ли, шматки, защото се с руско, съветско, комунистическо мислене. Тапанари такива. Това е реалността. Ето.
Аз го казвам, майко ми питаеца, едно към едно ребро, право куме в очи. Така. Сега ми се разкажете от главата, че ми писна да ви гледам прозораци. Друг път пак ще се включа да ви обясня реалността каква е, защото на вас трябва да ви се обяснява денонощно и да ви се набива по един хуй в каза, да не го забравяте. Айде, дърпайте!